когато един човек реши да инвестира в имоти, разглеждам неговото умение да печели пари. А ако имаме лоши умения да управляваме парите си, няма значение колко пари изкарваме, пак е възможно да се обатачим влизайки в една инвестиция. Много е важно целеполагане във всички аспекти на живота, както и в бизнес. Един инвеститор, който е тръгнал да инвестира, трябва много добре да знае дали ще бъде активен инвеститор, дали ще бъде пасивен инвеститор, дали ще инвестира ново строителство, дали ще прави двете. Хората трябва да мислят повече преди да използват кредитни лостове. Да влизат в такива инвестиции. Добре дошли в подкаста на различния брокер. Днес отново на масата е темата за инвестициите, обаче за разлика от друг път няма да покажем толкова секси страната на инвестицията, е но възможността да печелиш многото начини по които може да го правиш, така нататък. А ще влезем в дълбочина по-скоро за местата, където може да се издънете. Така че ако сте колега, който има малко опит в тая сфера или клиент, на който инвестициите в емоти му харесват, може да гледате този епизод, защото с госта ми ще се опитаме да направим нещо като наръчник на начинаещия инвеститор. Като разбира се, искам да помоля всички да не приемат това видео като финансов съвет. Днес на гости ми е Велизар Парванов от Building Box. Велизар е добре дошъл. Няколко думи за себе си. Велизар е А, Велизар съм аз, Велизар Парванов. Хората ме знаят като господин Парванов. Занимавам се с имоти вече около 3 години някъде, като в последната година и половина съм по-насочен към инвестициите и се старая да работя предимно в ново строителство. Супер. Тоест, ти имаш опит с търговията на имоти, които са в процес на строителство, са в цели сгради и така нататък. Не вторичен пазар, а инвеститори. Ами, в началото на кариерата ми се наложи да работя повече вторичен пазар, за което се радвам. А, натрупах голям брой сделки, преминах през казусите на вторичния пазар, наследниците, всичките заплетени неща, които можеха да се случат. Натрупах доста опит и от вече година някъде, според мен, вече ми дойде времето да мина на Next Level и то по-скоро инвеститорите и техните по-интересни казуси. Един личен въпрос, на колко години си? На 25 направих при две седмици. Какво мислят най-близките ти хора, ръ... знаеки, че ти работиш като брокер, в смисъл като им каза, че ще започва да работиш като брокер? <laughs> Със сигурност, първото нещо, което си спомням, че ми казаха, това няма заплата там. Как може да отиеш някъде, където няма заплата? Ти как ще се подсигуриш? Пенсията ти как ще расте? Не ти, не ти ли казаха, ти ги мразят повече от багшиште? Къде е стръгнал? Това се знае. Това, да. е, това не е нещо, което можем да го скрием. Даже бих категоризирал, че нашата професия е в топ 3 най-мразените в България. А, което, ако си човек който се засяга от такива нападки и хулене, не си за тази сфера. Аз мисля, че в момента майсторите на довършване, на ремонти, които са на вътрешните ремонти, които влизат след так 16, таксметорите, шофьори и редица други професии, изказаха къде си в топ 3, аз съм преди тебе. Не, е така сме си. Да, да. И с градска мобилност също. И, и сега три години, след като си вляза в бизнеса с недвижими имоти, как смяташ, че се отразява професията в личен план? В смисъл, личностно израстваш ли, финансово израстваш ли и вече какво мислят най-близките ти за, за престоя ти в професията и как се отразява на тебе? Значи след а, три години в сферата, първо успях да се развия личностно много, надградих над своят интелект, съзнание и всичко, което може да се постигне на чисто мисловна дейност. Uh, успях също доста финансово да се закрепи, да тръгна в uh, една посока на нали, желанието ми да стана финансово независим. Което чисто от заплати от месец за месец аз съм на темата, че не можеш да постигнеш. Uh, моите близки започнаха все повече и повече да ме подкрепят в действията ми, след като видяха, че тази сфера, освен че е несигурна, Кавички. Също така е доста доходоносна, ако си стабилен. И ако правиш нещата последователно и ги правиш по правилния начин. И наистина знаеш метода и системата. Ако Но... добавиш стоензов процеса. Точно така. И търсиш дългосрочните отношения с клиентите си. Благодаря ти за лирическо отклонение. Исках да създам малък образ около тебе, защото нали, ти си млад човек и това е професия, която повечето хора не харесват. А в същото време сега с тебе ще говорим за инвестиции в имоти и три години не е никак малко опит в нашия бранш. според тебе, аз на първо място а, определям умения, смисъл на първо място, когато един човек реши да инвестира в имоти, разглеждам неговото умение да печели пари. Защото нали, повечето хора казваме сега, окей, ние искаме да инвестираме в имоти, в криптовалути, в акции, в облигации, в злата, в ресурси, в което и да е било. Обаче, кога имаме възможност да инвестираме и, и колко важно е умението ни да изкарваме пари. Защото ако това, което си говорихме малко по-рано с тебе, ако ти си изкарал пари еднократно, Можеш ли да постоянно да инвестираш? Ако ти си изкарал... В смисъл, ако нямаш добър основен източник на доходи, който да ти позволява да осигуряваш базовия си минимум и ти липсва умението да управляваш тия ресурси, можеш ли да спестяваш и да отделяш пари, които да инвестираш? В смисъл, според те колко важно е това нещо и окей ли е да го поставим на първо място, така да го кажем, в пирамидата, която ще ни отведе до върха на инвестициите? Смятам, че задължително трябва да имаш един доход, който да е константен. Или пък съвкупността му на годишна база да има един добър, среден, а, аритметичен доход, така да се нарича. Ако приемем това, че аз съм брокер в момента и чисто нали, не се знае тази седмица дали ще направя сделка, дали този месец ще направя две сделки, дали въобще ще направя сделка, а, това не означава, че аз не трябва да инвестирам в имоти. Мисля, да, моят доход от доход пак е несигурен, но в крайна сметка, ако тегля за миналата година чертата на общото доходите ми през цялата година, ми минавам над средната заплата със сигурност. Напахаре са това. Да. Е, спреме всичко на следва. <laughs> да. И Ако по този начин нали, сравняваме нещата, да, аз нямам сигурен доход, но пък имам възможността да инвестирам преспокойно, защото получавам доста добър среден доход на годишна база. А, съветвам всички, нали, които са вече на заплата, и говорим, нали, ам... фиксирана. фиксирана. заплата, те е много добре да си правят сметката. Кое, къде отива, как отива, заделят ли се парите, остава ли един а, ам... между заплатата и инвестицията, която смятат да направят. Нали, там вече според мен трябва много добре да се изчисли всичко. Нали, на базата вече, ако се реши да се вземе и кредит и се действа с такъв финансов лост, но много добре трябва да се изчислява всичко. Тоест, даже може да сложим умението да управляваме парите преди умението да ги изкарваме, Тоест, или mm -hmm. успоредно да развиваме двете умения. Защото, когато имаме фиксиран доход, както са над 90% от хората в България, ние, ако имаме лоши умения да управляваме парите си, няма значение колко пари изкарваме, пак е възможно да се обатачим влизайки в една инвестиция или да, да търпим някакви загуби. Определено, даже сега, докато пътувах на тук, а, на Симеонско на Световара, видях отново всичките просеци, които минават, да събират с коти и така нататък. И си казах, добре, окей, okay. дори да се случи така, че аз да му дам на този човек 100 000 лева. Как, какъв е шанса той да ги пропиле и да не направи нищо с тях? Благодаря на всички, които ползват посредническите услуги, които предлагам. За всички, които не са запознати с тях, в BGM може да видите пълната палитра от услуги, от които може да се възползвате. Благодарение на които имам възможността да засниваме този подкаст. Защото подкастът не се спонсорира от никой. Ако имате приятел или познат, който има нужда от посредничество през делка с недвижими имоти, ще ви бъда благодарен, ако ме свържете с него. Тук е момента, в който искам да ви поканя в ежемесечните срещи, които организирам, които са полезни както за търговци, така и за брокери. Всички, които се интересуват от продажби. Един път в месеца организираме заснемане на подкаста на живо. Получава се уникално. Обратната връзка е уникална. На личната ми страница в Facebook може да разберете кога е следващата дата. И за финал, не забравяйте Менторската академия за брокери. В момента тя е с отстъпка. Тук си говорим за майндсет за вече, да. защото а, там ценностите и потребностите на този човек са различни, Тоест, ако ти имаш някакви морални бариери, които биха те спрели да похарчиш парите за определени неща или определен период от време да живееш неадекватно, защото ако му ядеш тия пари, той човек примерно ако трудовите му навици са да ходи между колите и да събира пари, а, за момента, до който той ги има тия пари, той ще спре да се труди, той ще спре основния си източник на доходи, ще изхарчи тия пари по най-безразсъдния начин, в смисъл най-вероятно за алкохол и от, от такова естество неща. И като свършат парите, ще го видиш пак на пътя. В смисъл, той няма да похарчи нито една стотинка от тия пари, да си купи една книга, да изкара един курс или да запише едно образование, което да му помогне вече да не е на пътя. Тоест, тук въпросът е доколко си осъзнат ти и, и доколко съзнаваш как се движи света около теб. Защото, в крайна сметка, не случайно, когато говорим за инвестиция, преди да влезем в дълбочина за това, за как ще си инвестираме средствата и какви са рисковете, които крият, ние се обръщаме първо към себе си и обръщаме погледа към нас какви са уменията ни, да, да управляваме всички процеси в ежедневието си? Защото ако ти неуспешно управляваш финансите си, най-вероятно неуспешно ще управляваш и инвестициите си. И преди да погледнеш към начина по който ти ще изкарваш много пари от имоти, защото си гирал някакъв подкаст на някакъв брокер, първо погледни към себе си и си каже, окей, аз имам момента да изкарвам пари. Обаче няма момента да ги спестявам. Сега първо ще инвестираме една две години в това да се науча как да се управлявам парите. И след това ще погледна към инвестициите на имоти. Казвам го, защото аз имам не един клиент с доход над 20 000 лева, който е на фиксирана заплата, който няма спестяване. И аз си казвам, този човек трябва да има много вредни навици. Или трябва да има много щастливи жени около него. Или една хипер щастлива. Така че, умишлено с това, поставяме рамката на инвестицията, защото всеки, който е тръгнал да инвестира средства, той трябва да си каже какви умения имам аз да печеля пари, на второ място, колко ценен съм на пазара на труда. Ако аз имам, да речем, доход 5000 лева на месец, за да живея добре ми трябват 3000 лева на месец. Останалите 2000 имам финансовата дисциплина да ги заделям, което ми позволява да ги инвестирам. Ако остана без работа, аз оставам без уния 3000 и без уния 2000. Тук е момента, в който се замисля уменията, които имам, колко ценно правят на пазара на труда. Или колко лесно бих могъл да възстановя този кешфол. Нали е така? Така че, погледнато, погледнато през тая призма, това са първите неща, които трябва да се зададе като въпрос всеки, който е решил да влиза в инвестициите на имоти, в, в имоти. Защото, както каза ти, аз имам месеци без доходи, обаче, като разделя дохода си на месечна база за миналата година, аз съм над максималната заплата. Така че, при нас в основата е управлението на пари. Тоест хората на свободните професии трябва първо да се съсредоточим в уменията да изкарваме и да управляваме тия пари. Според тебе колко е важно да се определи крайната цел, която желая да постигне човека, който е тръгнал да инвестира парите си. Защото повечето хора идват, имат някакви събрани пари или имат някаква идея за инвестиция, поне при мен, обаче не са избистрили точно крайната цел, която желаят да постигнат. Ами, Целите, както бизнес целите, така и личните цели са изключително важни да се поставят. Много е важно целеполагането във всички аспекти на живота, както и в бизнеса. Uh, един инвеститор който е тръгнал да инвестира, трябва много добре да знае дали ще бъде активен инвеститор, дали ще бъде пасивен инвеститор. Uh, към кое ще се насочи, дали ще прави флипове, дали ще инвестира ново строителство, дали ще прави двете, дали ще трупа капитал, дали ще бъде uh, от онези които го правят просто заради да купуват имоти и да правят uh, един фонд за пенсионирането им след години. Трябва да бъде ясна, изяснена тази цел нали, такъв аспект. От друга страна, целта към какво се стремиш. Дали искаш да имаш 50 имота, които са под найем. Дали искаш да имаш търговски помещения, които ти чисто да развиеш бизнес и да отдаваш под найем след това. И са, нали, много е ясно и точно хубаво трябва да определиш какво целиш. различните, различните инвестиции задоволяват различни нужди. Примерно, да купиш един имот, като частично участваш със собствени пари и частично ползваш кредит, купувайки го за да го отдаваш под найем, тая инвестиция може ли някой да задоволява ежедневни нужди с нея, според тебе? Според теб може ли? Еми, според мен е трудно, защото ако ти си... Давам пример, София. Средна цена на двустайка в юго София е 150 000 евро. Участваш с 50 000 евро твои пари, което в повечето случаи е малко трудно. Теглиш 100 000 евро от банката. 100 000 евро от банката, 24 година струват 900 лева на месец. За 30 години. Найема, който можеш да взимаш на този имот е около, да речем, 1000-1200 лева. Парите, които ти остават, за какви нужди ти достигат да, да, задоволяваш? Между, между найма и ипотеката. То тук нали, то тип инвестиция не се гледа по-скоро краткосрочно да добиваш капитал през месеците. Тук малко или много ти е дългосрочната визия. Нали, имаш един appreciation в годината, които имотите ти поскъпват с 8-10%, нали, говорим за София. Това нещо ти си го добавяш към а, тези 150 лева, които изкарваш на месечна база. Отделно, ако този мод е двустанен, ти го направиш 300, съответно цената му ще се повиши и ти няма да взимаш, да речем, 1000, ще вземеш 1100. Пак ще се покачи малко цената. А... Да, но тук зрителите сега не знаеш какво се казва. Чакай малко, аз карах 50 бона и изкарвам 200 лева на месец. Ти не нормален ли си? Слагам ги веднага на биткоин. Това си е кешлоу и е пасивен да. доход. Ако искаш с 50 000 евро да направиш 100% възвръщаемост, не е това начина. Има и други. Високо рискови високо инвестиции. Високо рискови инвестиции, да. В, също така и в имоти, не както в биткоин и етериум. А, така че, пак опираме до това каква ти е визията и какво искаш да направиш с инвестицията ти. Именно аз затова, затова се опитвам да визуализирам а, накратко някаква цел, която може да постигнем. Защото нали? тук целта на един, на един такъв тип покупка е да реализираме печалба след 15 или 20 години или да оставим наследство това, което сме купили и някой да монетизира нашата инвестиция, когато може би ние не сме живи. Така е, тук а, самия купувач, който а, на мен ми изплува в съзнанието е малко по-консервативния тип българин, който има едни заделени 50 000 евро някъде си там, да, и те е чу, че имотите са най-добрата инвестиция в България и айде давай да ги набиваме всичките, нали да не се губят стоеността, инфлация е висока, цените растат, така и нататък. И отива, купува апартамент и просто решава най-лесно да го дава под найем. Това е типичният консервативен човек. Тук вече за един такъв а, купувач, по-скоро може да се зададе въпросите за имота, който купува, след 20 години колко атрактивен ще бъде този имот на пазара. Защото mm -hmm. нали, колко си спечели от твоята инвестиция в имотите, лично според мен може да знаеш само единствено, когато излезеш от инвестицията, защото ти имаш непредвидени разходи в целия процес. Където е, доста смешно е някои брокери, като изчисляват колко е годишната ти възвръщаемост в процентно съотношение, което са някакви спекулации, които карат хората да купуват или да не купуват имоти. А, обаче това нещо няма как да го калкулираш, преди да се направи прихода и разходите, които са обвързани с а, този приход. А, окей, разгледахме най-често най срещаната и позната инвестиция, именно да купиш имот, т.е.. Паркираш си парите там, запазваш тяхната стоеност, създаваш предпоставка да увеличиш техния размер. Инвестиции от типа на фиксен флип. И инвестиции от сорта на бър стратегията. Те са доста близки една до друга, само че са по различен начин като изпълнение. Според тебе може ли да разглеждаме като пасивен тип инвестиция или това по-скоро трябва да го разглеждаме като основен бизнес? Защото ако някой от зрителите ни гледа и иска да почне някоя от тази стратегия, той какво трябва да планира? Много, изключително много неща трябва да планира преди да се впусне в стратегията Фиксен флип, ако ще се насочиме по-скоро на там разговор. И тук отново стигаме до целта ти, дали искаш да си активен или искаш да си по-пасивния. Тъй като ако искаш да си пасивния, ти преспокойно можеш да направиш един флип тази година, да го завъртиш, да изкараш едни 15 000 евро, нали, в добър случай. Което От... е близо до максималната заплата. Да, което като го разделим нали, на 12 месеца си е една допълнителна заплата. А ти на годишна база спокойно може да направиш два флипа. Преспокойно. Да. Абсолютно. Нали, залагаме един обикновен срок, 5-6 месеца нали, на изпълнение. Сега, ако си повече в бранши, го умееш това нещо и знаеш колко бързо да примеш през процеса, можеш и 3 да заключиш. А... Ако... С знаеш ще да. С на подкаста на живо, който снимахме с Сен, той нали, беше на тема стратегията Fix флип. Flip. И имаше едно момче, което миналата година беше направил 26 флипа. 26, 26 флипа. Легендарно! Това е точно на там. Щях да отклоня да разговора и нали, зависи, ако имаш такъв размах, можеш да направиш много повече от 3-4 флипа. Тук въпрос е на, на много познанства, на много а, информатори, които да намираш подходящите имоти за флипове, и нали, много опит в крайна сметка, за да направиш 20 няколко флипа за една година първо ти си доста бизнес настроен и на теб, може би основният ти приход идва от там. То не ти е просто за развлечение да си правиш флипове в годината. За развлечение, ако правиш един-два флипа. Да, за то, то не е точно развлечение, не си се оказваме разговорно за развлечение, обаче да речем, а... Схващам на къде водиш разговора и наистина, ако планираш да се занимаваш сериозно с фиксен флип, то може да се превърне в основният ти източник на доходи. Защото пак, ако вземем 150 хиляди като отправна точка и сложим 10% печалба, 15 хиляди евро, 26 флипа, те ти носят над 300 хиляди евро печалба. Която тая 300 хиляди евро, тя даже след данъци ще е повече от 300 хиляди евро тази печалба. Ти тая печалба може да вече да отклониш част от тия пари, които да инвестираш в имоти, които да ти носят пък пасивен приход и ти да продължиш да си правиш флиповете. Тоест, просто ти се създаваш работещ бизнес или поглеждайки към тия инвестиции, ако искаме да, да вземем максимум от тях, ние не трябва да ги разглеждаме като пасивен доход, ние трябва да ги разглеждаме като активен бизнес. И ако, ако работим някъде примерно, ние трябва да знаем рисковете, които се крият за един човек, който мисля да практикуя тия инвестиции. Според тебе ако аз да речем съм средностатистически компютърен специалист, работя си да речем от 9 до 6 или както си работят тия хора, какви рискове се крият за мене или къде мога да загубя пари, ако реша да практикувам тая стратегия? В тази стратегия има адски много неща, където можеш да изгубиш пари и на предишния въпрос не отговорих за това какви познанства и нали, какви хора по-скоро да. ти трябват. Да. Те ще са вързани ли нали, с този въпрос също, защото те са основните разковничета на това да не губиш пари. А, преди всичко, а, трябва да имаш подходящ имот на подходяща цена, за да го направиш това нещо. Как се намира такъв имот? Естествено, чрез много търсене, много да. активност от твоя страна. Uh, много информатори от гледната страна на брокерите, ние. Защото тук ние държим 80% от пазари от офертите и те тези подходящите за флип оферти най-често идват от нас. Вчера, вчера се говорих с Христо Шомов, извинявай, че пак те прекъсвам. И, а, Христо Шомов казва, аз едни от най-готените оферти, които съм имал, са от Бабета, които съм се запознал с тях в районите. Те нали са най-верните агенти, mm -hmm. те знаят всичко. И аз му казвам, добре, дай да правим Проспектинг по пенсионерските клубове. Да правим примерно един а, спа- ден за бабите, да ги водим на спа периодично, да си ги глезем и те да са нашите рекламни агенти в районите и като има оферти, да, да не ги дават. Това е, е един много работещ канал. Аз така също си намерих им от сега. А, в момента си ремонтирам мой апартамент и си го намерих по същия начин. Чисто такъв фарминг, който ходя по хората, питам ги, здравейте, аз и жена ми си търсим апартамент, аз не ги лъжа, защото аз наистина си търсих апартамент да. за мен и жена ми. И по този начин намерих много хора, които продават имоти преди всичко. И това е една от активностите, които можеш да правиш. Отделно, супер много трябва да следиш имотите пространства, портали, фейсбук групи и просто да си там, когато офертата излезе, ти да си първия, който ще види и да ти да такува. Нали, да не задълбаваме. Има много канали, по които да си намираш оферти и да ги намираш подценени. Обаче трябва да знаеш кое е подценено оферти, кое е не. За да можеш адекватно да влезеш в такава инвестиция. Защото да, някои могат да изглеждат много примамливи и офертата да е добра и цената да е добра. Но ако теглиш чертата, в крайна сметка, с ремонтни дейности, с придобиване, с такси на брокер, комисионни и, работа, танъци. И, съвърът, и танъци и всичко нещата могат да придобият съвсем съвсем по различен характер. И печалата на тия е толкова добра колкото си мислиш от началото че ще бъде. Отделно това къде можеш да сбъркаш може да сбъркаш с хора които не имаш за ремонтни дейности. Можеш да сбъркаш с да речем. Ако не намериш подходящия дизайнер, който да ти направи апартамента според публиката ти, която търси такива имоти в района, защото знаеш, че а, публиката в Лозенец и публиката в Люлин е коренно различна и не можеш да сложиш а, естествен паркет в Люлин а, едно и да очакваш той да бъде оценен, но пък ако го сложиш в а, Лозенец, нещата ще са много различни хората ще го видят, така че там можеш много да сбъркаш. Чисто документално, отново може да сбъркаш, ако нямаш адвокат, който е по вечно право и наистина си разбира от работата. Нотариус, който все пак също да, да хвърля много око на, на документите. Ам... Строителен инженер, също така, да ти каже сградата в какво състояние, дали няма да падне, защото в София окололята има сгради, които са на по едно кръв. <laughs> да, да, <си> <laughs> да, да, да. Също така нали, има много пробойни неща, които можеш да сбъркаш в тази ситуация. Това е нещо, което е добре да го засегнем, нали? защото има хора, които имат по-високи възможности и поглеждат и към бър и към фиксен флип стратегията като по-добър източник на доходи. Защото например, при фиксен флип много, много често хората, които практикуват тази стратегия, на дори на 10% възвръщаемост някакъв път са мусят. Тук говорим чиста възвръщаемост след данъци те реализират доста по-добра печалба в сравнение с това. И а, ти, когато имаш възможности да купиш един имот и да чакаш от най-мчета някакви пари да ти капят или да реализираш едни бързи, примерно 20-30 хиляди евро, а, голяма част от хората предпочитат да реализират по-бързата печала, по, по динамично да случват нещата. Обаче, ако нямат необходимото време да отделят за да контролират всички процеси, те могат да се изданят на много места. Както каза ти, а, дори възможността да довършиш един имот спрямо твоя вкус, а твоя вкус да е супер шашев, създава предпоставки ти да отблъснеш голяма част от купувачите и да вложиш много пари, които някой след това ще, ще трябва да ги изхвърлиш, защото не да ги оцени. Вчера дадоха пример с червена кухня. Всичко вика е прекрасно, обаче кухнята е червена. Червена, но е кръв червена. И да. Uh, дал си си парите, вкарал си или колко си пари в кухня, обаче след това някой трябва да и е изхвърли да вземе новата кухня. Той не вижда стоеност в, в която ти си вложил пари. Така че uh, практикувайки тази, да uh, тази инвестиция, ние трябва да знаем, че ще трябва да имаме малко повече време и да обръщаме малко повече внимание на абсолютно всички процеси, за да може да не станем жертва на липсата на време, която имаме в принцип. Това, което каза за времето, е много важно много важно и хубаво, че засегна темата за времето. А, тъй като когато влизаш в един такъв лип, ти по-скоро не мислиш колко време трябва да отделиш в тази инвестиция. Тъй като ти първо, ако не познаваш майсторите, ти трябва да ги следиш. Ти си мислиш, аз имам пари, аз съм играч. Да, нали, аз контролирам всичко, те тук ще работят за мен, всички ще ми козируват, само че не е така майсторите на днешно време, ако не са ти познати, не са ти близки, може от 7 работните да работят един. Да. Как ще ги видиш, ако ти не си на място? Никакъв шанс. Да. А, трябва да контролираш процеса. Ти, а ти, ти им плашаш надница, нали така? Да, да. Кой, кой, майстор? Примерно, ти взимаш 3% на свършена работа. Mm -hmm. Аз имам 3% на свършена работа. Обаче майстора взима ли примерно 150 ля на свършена работа или ти казва 150 ля на един взима? На ден и... Ако искаш. Да колкото времето ми стигне. Да. Може да ти кажа, имаш да изснимаме, да изхвърляме четири контейнера с отпадъци. Той всъщност са редва, Откъде ще ходиш да го хванеш? Да. Ако не си там на момента да го видиш. Да. Нали, такива манипулации с майсторите има супер много. И трябва да имаш доверен човек, който да знаеш, че няма да те подведе, да те подхлъзне. Също това, което го залагаш като време, защото хората, примерно, те не осъзнават, че времето е пари. И това, че ти да влезеш в една филип инвестиция за 8-9 месеца, не е окей. Okay. Тъй като аз за 8-9 месеца ще превърта два имота. Кеофайда, okay, че примерно от uh, единия, който ще завърта за 9 месеца, ще изкарам примерно от 40 000 евро. А няма да изкарам от 2 по 30, примерно. Нали, това също трябва да е премерено. Трябва да знаеш колко време залагаш и за каква печалба залагаш. Също и трябва да си определиш една печалба, която искаш да постигнеш. И да гониш нея. Мисъл, нито да учнееш да надскачаш с 50-70-80%, нито пък да се да удовлетворяш, ако падаш под нея. Нали, да имаш един минимум, който да гониш самата печал. Отделно от това. Въпрос. А, да затворим темата с времето. Мисля, че успешно развихме идеята, че някои от инвестициите харчат повече време. Лично аз, Uh, предполагам, че ако работя на фиксирана заплата и виждам, че изкарвам добър доход от някоя инвестиция, в която влагам повече време, с нарастването на дохода ще увеличавам времето, в което и давам на нея, за да мога да изместя фокуса си изцяло там. Mm -hmm. uh, добре ли е преди? На, значи, минахме през уменията, които имаме да печелим пари. След това минахме през умението да управляваме и съхраняваме тия средства. След това. На трето място сложихме определенето на крайната цел, която желаеш да постигнеш. Тоест, да съхраниш пари за дълго време, да направиш работещ бизнес. След това минахме през а, възможните а, пробойни, които може да имаме в различните етапи. Сега е време да сложим на масата въпроса с средствата, които ще инвестираме. Имах един много интересен разговор преди. Два-три дни беше буквално. Един човек ме се обажда и ми казва, искам да купя с ипотека един имот. След това искам с потребителски кредит да го ремонтирам. След това искам да го пусна под наем. И след това искам да ре рефинансирам ипотеката. И аз си мисля, ако той изтегли ипотека, плюс потребителски, найема, който вземе, няма да покрива двата заема. И ако рефинансира ипотеката, той ще увеличи дълга. Тоест, парите, които ще има да даваш, са още повече, а те към момента не са покрият от найема. И го питам каква е целта на рефинансирането. Ми да ми останат парите така за годишните ми разходи, да имам да си харча, нали? И аз го казвам, окей, обаче ти планираш ли това, че аз без да ползвам калкулатори и каквито и да е било неща, а мен ми е пределно ясно, че като комбинира два кредита, особено един от тях като е потребителски, паричният поток от найема няма да може да ги покрива. И му казвам, ти осъзнаваш, ли, че а, ще имаш по-голяма вноска, отколкото а, доход. И рефинансирането, аз на твое място по-скоро бих го предвидил да си допълвам месечните вноски, което ще е да не супер тъпотия. да сложим на темата маста с какви средства а, ще инвестирам. Добре ли е? Кога е добре да се направим сметката? Колко лични средства ще са ни нужни в една инвестиция? Колко земен капитал ще ползваме и колко ще ни струва? Защото аз мятам, че при покупката на имот с цел да го отдаваш под найем, искаш да ги групираме по, по един начин. Примерно, рентването на имоти, без значение дали е за дългосрочен наем или на хотелски принцип, да го сложим в една категория, въпреки че хотелския принцип е по-активна. И примерно тия, които се спадат по бизнес, като фиксен флип, бър или просто флиповете, които нали, купуваш излизаш, в смисъл купуваш в процес и излизаш преди АК-16, да ги сложим в друга категория. Т.е. да ги разделим на две, на, на тия две категории време. Защото лично според мен в двете категории влизаш с различен капитал. С, с какви лични средства е добре да планираме да влезем в една инвестиция, ако планираме да купим имот, който е за а, отдаване под найем или за хотелски принцип? За отдаване под найем, ние като цяло винаги сме го смятали, за да влезеш в една покупка на имот, чисто и просто трябва да имаш едни 20%, които да са ти като буфера за влизане в тази инвестиция. За да можеш да си платиш предварителния договор, за да можеш да си платиш нотариалните такси, данъка, комисионната и грубо, които възлизат на около 18-20%. Нали? Това е okay. окей. А когато вече решиш да ползваш кредитен лост, ти трябва да си наясно, че има една, един друг принцип. Нали? 20% от дохода ти като домакинство трябва да може да покрие вноската от ипотеката. Един основен и важен принцип, който хората, както твой клиент, не са следвали и са били замъглени пред тях. Ам, това е нещо, което от хората трябва да се стремят. Да, да могат да не се задъхват, когато влизат в такава подобна инвестиция. Защото то инвестицията не, Целта е тук ти да генерираш пари, а не да губиш пари. И хората трябва да мислят повече преди да използват кредитни лостове и да влизат в такива инвестиции. Вече, ако трябва да генерираме и да, да разграничаваме отдаването Airbnb с дългосрочното отдаване, знаем вече Airbnb то може да доведе до около 12-14% също, като нали, доходност в София. Вече отдаването дългосрочно в най-добрия случай 4%, 4,5%, то е скандално яко, ако докараш да такъв процент на възвръщаемост. И там сметките са малко по-различни. Отново, нали, говорим, пак трябва да имаш хубава придобивна цена, особено за Airbnb, за да ти излязат сметките нали, с ремонтите дейности, защото там залагаш ремонт, който е на доста по-високо качество и ниво, за да впечатлиш аудиторията ти, да можеш да вдигнеш оценката съответно после, да генерираш все повече, все повече клиенти, нали, да отиваме натам. там в... Да, обаче смисъл за, за тия два типа инвестиции, за да почнеш да я практикуваш, тя вертава около 25% пари. Да. А за, примерно, другите типове инвестиции, фиксен флип, бър, или просто да купиш в процес и да препродадеш? Значи за бърърърър, има едно друго правило. Да имаш два имота, които просто да са закупени с твои лични средства. Единия да го подкираш и другия просто да стои като буфер. Това, на, това да. с двата имота е правилото на Митко кой е жив. Да. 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 А да. Иначе в а, оригиналния вариант беше с един. Обаче спрямо на нашата действителност, аз съм съгласен с Миткова, че най-добре е да имаш два твои имота и тогава да скочиш напред. Аз сега придобивам един с лични средства и смятам да започна да го правя това, но в малко по-различна насока, не с купуването на апартамента, а по-скоро с краткосрочните флипове, които ти каза с ново строителство. Но да, аз съм също по-фен това да имаш един имот, който да стои като буфер и с през преспокон да можеш да го перережда и да, да купуваш. Тоест, а... при бърз стратегията на нас не трябва... 100%, от цената на един имот или 100% от цената на два имота. Да. Тоест, влизайки в бърз стратегията, ние трябва да имаме доста повече пари, с които да влезем в нея. Определено. А, а има много хора, които казват, аз ще вляза в бърз стратегията, дай да правим бърз стратегията, ама първият имот ще го придобия с кредит. Викаме, то не е бърз стратегията. Бе. Да. Това си е обикновена покупка за под най да го сръщу. Да, да. Защото ти, ти реално на първата покупка спираш. Абсолютно. А то бърз стратегията идеята да не спираш. Да, не спираш. Същото и с флиповете отново, пак там трябва да разполагаш. Нали, Тук за, фиксен флип можеш да си позволиш да влезеш с тези 20%, да ипотекираш имота да и след това нали, да, да, върнеш ипотеката с наказателната лихва в срока. Обаче ремонта е другото перо, което трябва да предприемеш като разход. И ако ти имаш просто 20%, ще трябва да теглиш потребителски кредит, а вече нещата стават доста по-интересни, после трябва да връщаш кредита. Тоест тук по-скоро играя момента в префиксен флип, ако влезеш с 20% и изтеглиш парите за ремонта на кредит, тук по-скоро въпросът е риск-менеджментът ти, доколко е добър. Да. Тоест процесите, които следват, доколко ще ги управляваш по добър начин, защото не, всеки един такъв кредит ти намалява печалбата. А се пак не ли, инвестираме за печалба. Така че а, това е нещо, върху което всеки може да си направи много добре, в смисъл да си зададе въпроса с какъв личен капитал, и с какъв вземен капитал ще участвам, колко ще ми струват тия капитали, защото сега, примерно, ти знаеш, ако заличиш кредита преди, преди края на първата година, имаш наказателни лихви към банката. И а, в същото време, пък, ако не си предсениш добре нещата, ти си теглил кредит за този имот, който трябва да го ремонтираш и да го препродадеш. Uh, на тебе се забавя нещо и ти си плащаш ипотечката, нали, mm -hmm. нали така? Като си го купил с ипотека. И, и тая ипотека всяка месечна вноска ти яде uh, от печалбичката. 15%, 13%, 11%. Много е важно също така как смяташ да реализираш печалата ти и каква степен ще бъде тя. Ако можеш да си позволиш такъв буфер всеки, всяка, всеки месец, нали, тази ипотека да ти яде от печалбата и в крайна сметка ти пак да си удовлетворен от целта ти, която си поставил, за която говорихме от начало. Нали? Окей, тегли кредит, направи го, няма проблем. Да. Обаче, ако не е така, какво правим? Тук ми възниква един друг въпрос, който ще попитам. А, как, на какво мнение си за тегляне на потребителски кредит за влизане в тристранно споразумение? Знаеме пак, че има един да. срок, който е, да речем, ако искаш да излезеш на АК-14, акт 15 година до година и половина, ще ти отнеме, дали, докато стигнеш до това ниво. Ти хубаво имаш една вноска, да речем 20 000 евро. Ще поставим един пример. Това са ти около 400 лева на месец за потребителски хилип. Точно така. Да. Имаш 400 за в рамките на година и половина. Айде, ще го сложим по-дълго. Да, 18 месеца. Това означава, че ще върнеш около по 410 месеца 4000 около 6000 6000 лева ще върнеш да. на банката okay. да. обаче ти с тези 20 хиляди евро ще генерираш печалба айде да не, да не очнем, ще генерираш печалба 15 хиляди евро Тоест ти реално ще генерираш по-скоро печалба като махнеш разхода за вноските да 12 хиляди евро 12 хиляди евро разумна сделка ли и ми разумна сделка, обаче аз не бих посъветвал никак клиент да влезе в нея. В смисъл, представяне така нещата са окей. Okay. Нали, звучи примам, Да. Обаче въпросът е, че за мен този тип стратегии и инвестиции не са подходящи за хора, които пръстът им не е на пулса на пазара. Mm -hmm. Тоест, ако ти не усещаш пулса на пазара, тази инвестиция не е за теб. Въпрос. Можеш ли спокойно да се довериш на брокер, че той ще ти даде коректната информация, имайки предвид какво е общото мнение за брокерите в София. Защото тук не си говорим да се доверим на господин Парванов или на господин Нейчев или на господин Кавайджиев. Тук си говорим случайният човек, който е гледа в момента подкаста и казва, не, това, което казвам, чето е много интересно. Аз ще изтегля кредит, ще, с този кредит нали, ще капарирам имот, после ще го препродам, ще погаса кредита и ще изкарам мини 20 на хиляди лева за 18 месеца. Това е много готино. Искам да ги взема тия 20 хиляди за тия 18 месеца, защото аз няма си мръдна пръста за тях. Няма вкарам грам стоеност. Аз ще спечеля от това, че съм носил година и половина риск. И тук въпросът е, кой ще ми помогне да го направя това нещо? Първото, което е, мога ли да се справя сам? Второто, което е, мога ли да решам на брокера коректно? И работата изглежда малко като клиента застане на тераста, се наплюнчи пръста, за да усети откъде духа вятъра, разбираш. В смисъл, а, аз за това, примерно, като мои клиенти, като ме питат за тази инвестиция, аз им казвам, че не мога да им помогна. Защото на първо време, година и половина, в времето, в което живеем, за мен лично, според мен, е много дълъг период от време, в което могат да случат много неща, които да повлияят на цената в една или друга посока. За мен е една инвестиция, винаги трябва да има вариант Б. А ако ти влизаш в инвестицията без собствени средства, със земен капитал, ти си турборисков играч. И 110% нямаш вариант Б. Тоест, готов ли си да поемеш загубата? Тук това е въпросът ми. Защото ако си готов да поемеш загубата, отиди и инвестирай аз няма да участвам в този процес. В смисъл това е комисионната, от която нямам нужда. И имам нужда от много други комисионни, обаче от тази комисионна нямам нужда, защото твой вариант Б е добре, ще си ги изплата тия 20 хиляди евро, мамка, но какво пък опитаха, но не ми се получи. Добре, план Б, според теб тук в тази ситуация, нели, е достигаме етапа АК-14, трябва вече да гледаш от самата инвестиция вече инвеститора м, купил си на 1200 евро, инвеститор е стигнал на 1500 до акт 5, преди акт 15, да речем. Ти искаш да излизаш от инвестиция. Еми, слагаш си една минимална печалба от 100-150 евро на квадрат, подбиваш цената на инвеститора, ето ти го план Б. Ти излизаш, излизаш с някакъв много дребен доход плюс от тази цялата история, но пък излизаш. И а, а, ако, пазара, ако пазара няма винаги има ако. Значи това е оптимистичният вариант. Ако пазара не е ръст, а ако пазара има спад. Защото днес ние имаме три хипотези, които покриват 100%: процента. Ръст, задържане и спад. Тоест, вероятността това да се случи 33%. И 66% да не се случи. Смисъл. Хубаво е да взимаме от бъдещето някакви неща, които да ги наслагаме в настоящето, които да ни успокояват, че пазара ще върве се така. То няма достатъчно ново строителство. Хората, кои, които идват в София са повече от имотите, които излизат на годишна база. А, никой не иска да живее в стари сгради. Сега ще наприемат в еврозоната. Войната ще спре. В смисъл, готино е да чертаем а, такива неща, обаче, тия са неща, които ние вадим, за да сложим днес, за да си дадем причина, за да задоволим нуждата си. Давам ти пример. Аз ползвам Apple. Миналата година си взех това като излезе и сега мисля да си го смена с следващия. Аз си го продавам в един сайт, в който го продавам почти на цената, на която съм го купил и да си взема новия, доплащам 200-300 лева. Ако на някой от зрителите му е интересно, ще му кажа кой е сайта. И... А, аз нямам нужда от най-новия Apple. Той работи перфектно. Може да ми върши работа поне още няколко години. Обаче аз винаги намирам причина и влада някакви неща от бъдещето, които слагам в настоящето, да мога да си ги сложа като причина да си купя най-новия Apple, защото аз вътре нещо ме гожди. И си казвам, това ми е работният инструмент. Аз трябва да имам надежден на работен инструмент. Не мога да си позволя аз да имам ненадежден работен инструмент. Трябва да съм сигурен, че той е в крак с най-новите неща, които ми предлага а, света. Нали? И така е с инвестицията в имоти. И поради тази причина, ти както описа преди малко умерено консервативният човек, това съм аз. И затова, примерно, аз тази инвестиция не я харесвам. Обаче ти си млад момче. Ти си на 25 години. И този глад може да се позволиш да го изгладуваш. Развееш. Обаче, ако аз в момента го почна този глад, ще го гладуват децата ми. И затова, примерно, аз не съм окей okay с тази инвестиция, ако не съм окей okay да ги загубя тия пари. Тоест, аз съм по-склонен да вляза в такава инвестиция. Ако тия 20 000 ги имам спестени от трудови доходи, слагам ги, не се получава, губя ги. Всичко е точно. Никой няма да гладува. Обаче, ако вляза на кредит, както казах, живеем в несигурни времена. И аз не искам моите деца да гладуват моята алчност. Затова аз като бях на 20, аз съм поемал рискове, които дявол не би поел. Така че сме... Ето, още едно нещо, което може да добавим в штрихите на начинаещия инвеститор. Би ли поел този риск? Би ли изгодувал този риск? Ако не се случи, вариант Б ти е глада. Защото, нали? Вариант Б в този случай. Да речем, ние влизаме на 100 000 инвестиция и до година на инвестицията още е на 100 000. Т.е. ние не печелим. Или е на 90 хиляди. Вариант Б. Да продължим да държим имота. Да придобием имота. Да го ремонтираме, да го пуснем под найем. И да изчакаме се 7-8 години благоприятен момент да се освободим от тази инвестиция. Защото нали, това е хубавото на имота, че живота му е прекалено дълъг и не позволява да преминаваме през много спадове с него. Защото ако вземеш нещо, което е с по-кратък живот, не знаеш дали то ще позволи да преминеш през няколко кризи с него. Обаче, ти имаш имот, който е чисто нов. Той, той днеска се е родил. И той има 100 години живот. Пазара пада. Who cares, както казаше баба. Ще го държа и след 10 години, като се възстанови пазара, ще го продам. През това време съм получавал наеми и аз пак съм напечалва. Или ако не съм напечалва, няма да бъда на загуба. No. А всяко едно нещо, което не ти носи загуба и ти запазва стоеността на парите, то е инвестиция. Така че, слагаме вариант Б на маста. Кой това, е вариант Б? Това, което а, нали, засегнахме като тема с потребителски кредит, просто ми беше интересно как ще реагираш нали, в. Аз съм тази... скучен човек. Да, <laughs> да. <laughs> не, не си. А, в тази ситуация, нали, защото има много хора, които искат без абсолютно никакъв капитал да почнат да изкарват много пари от началото и буквално за една година, ако могат да станат милионери аз смятам също, че не е добър вариант такива инвестиции, толкова високо рискови, да отиваш да теглиш потребителски, да влизаш някъде, където не се знае след години и половина, две, какво ще се случи с пазара. Така че те подкрепям за това нещо. Съгласен съм с теб. Тук, това, което го разиграваме сега с план Б, така е, това е показател. Може да си, направиш, да си направим само, сами поставката това 2008, ако си влязъл в инвестиция каква цена си добил от тогава, ако си отдавал имота под найем през цялото това време до 2021, когато пазара догони цените на, на 2008, и нали, можеш сам да си достигнеш до извода, че това е правилната инвестиция. Да. И че има план Б в такива ситуации. Нещо друго. Ако 2008 си го купил и, и някой ти е чертал план какъв ще е дохода от а, процентно съотношение доходността на годишна база, да го намериш 2013 година, той човек и му кажеш, ей, какво става с доходността ми? Обаче отидеш сега да го питаш да му кажеш, ей, какво става с доходността ми? Защото сега, ако примерно 2008 са купил двустайка на 70 евра, която в момента е 180 евра, еми, те найемите 2000, в смисъл, аз 2008 не знам какви са били найемите, обаче първите ми комисионни бяха по. 70-80 лева, което беше 50% от комисионната, което означава, че са плащали комисионна на по 150 лева, което означава най 300 лева. В момента е най-м 300 лева. То даже на гараж е трудно вече има имоти по 1200 лет. Така че а, в това отношение пак се връщаме на темата с проценти. Тя става много мъдразна тази тема и затова от време, време така си я зачеквам, защото това е много гадна спекулация. Обаче има, клиент, който, има много клиенти, които казват, трябва да излиза сметката, процента трябва да излиза това. Какъв процента, човек? Ти не можеш да сметнеш процента. Може да се тук да се спекулираме за процента. Искаш ли? Да разгледаме малко повече вариант Б, така и така го засегнахме а, в процеса, именно в различните типове инвестиции, кой ни е резервният вариант да не потънем. Примерно, в инвестицията, която пак да ги групираме, купили сме имот с цял даване под наем, или сме купили имот с цел Airbnb, защото са сходни какво трябва да имаме като бекъп или като вариант Б, което ни позволява да сме спокойни, че няма да стане някакъв кофти сценарий с нас. Преди всичко да сме придобили имота на правилната цена, да бъде на локация, която наистина да е привлекателна и да можем да се освободим във всеки един момент, ако случайно нещо се случи с нас, непредвидени разходи, непредвидени обстоятелства, нали всичко може да се случи. Това според мен са двете от най-ключови неща, които трябва да притежаваш в един имот, за да можеш преспокойно да знаеш, че утре не дай си боже случи ли си нещо, ти да не можеш да се освободиш от него. Ти какво мислиш, че трябва да притежаваш? За... Ами, аз не мисля, че е окей да се освобождаваш имоти. Смятам, че трябва да имаш все повече и все повече имоти. Затова моите вариант, вариант Б винаги включват буфери, които да ми позволяват. Защото, примерно, при а, един кофти сценарий на пазара на недвижими имоти, ако отдаваш имот дългосрочно под найем, какво може да се случи? Да ти стои малко по-дълго време празен имота или да ти падне месечната на цена, което пък ти не може да си намалиш ипотечната вноска, ако си го придобил с кредит. Затова смятам, че в един такъв случай вариант бети е Буфер, който ти е дава спокойно за такива моменти. Вече какъв е буфера, това вече го определящи. Аз бих си оставил буфер минимум от 6 месеца вноската за кредита. Тоест, ако аз имам 6 месеца вноската на кредита оставена на страна, тя да ми позволи да нося празни месеци и да ми позволи примерно при по-низки наемни нива да компенсирам. Тогава бих, бих скочил в тази инвестиция, защото аз в едно друго видео бях казал, на ли, ти влизаш с 10 или 15% в тази инвестиция и а, през процеса може да се наложи да плащаш щети, празни месеци, електрои или каквото и да е било и ако в края на инвестицията ти си платил 30 или 40% от стоеността на имота, ако го имаш на 100%, останалите 60% са го платили на имателите, наистина е така е кофти инвестиция? В смисъл никой не може да го нарече кофта инвестиция, който има повече мозък от това, което му е необходимо да пази равновесие. Обаче а, повечето хора не си предвиждат вариант Б, защото този вариант Б ти трябва да го имаш, дори и да нямаш тия празни месеци и да нямаш спадове в найема, имаш темус, която трябва да предвидиш. И много често, ако искаш да вземеш примерно един хубав електро, той може да се сравнява на месечен найем и половина. И тя, ако го нямаш този буфер, изпадаш ли в лични разходи, които ти удрят по личния начин на живот, или трябва да се молиш да, на да го купуват, пък да го преспадате и да мислиш някакви други варианти. Затова, лично за мен е в два, тия два типа инвестиция, буфера, който ти е на няколко месечни потечни вноски, е най-доброто нещо, което можеш да направиш за себе си, да се гарантираш, че можеш да задържиш имота. А ако ти имаш този буфер, дори при липса на доход, можеш да си позволиш да продадеш имота спокойно. Защото ако го нямаш този буфер и имаш липса на доход, в същото време имаш кредит, който не можеш да го обслужваш, тогава на каква печалбаш можеш да продадеш имота? Съгласен съм. Трябва да имаш наистина буфер. По-скоро аз го приех въпросът ти малко като крайност, едва ли не. Мисъл, случва се нещо в живота, да. и трябва да се освободим. Какъв е план Б в тази ситуация? Е, yeah, за мен план Б никога не включва продажбата на имота. Винаги. Винаги се Имота си е при мен. Особено локация, ако има и цена си. Да, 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 Имота си е при че си продам колата, имота няма да се продам, разбираш. си, много консервативен. Ще хора с градския транспорт, обаче няма да си продам имота. В смисъл, ще си държа имота, защото колата в крайна сметка, погледнато от много аспекти, тя може да бъде пасив. Лично аз мога да ти дам няколко причини, поради които ще превърна колата в актив, обаче това ще са причини, които ще ме подкрепат да отида да си купа по-новия модел. Нали така? <сък> обаче, ако сложа колата и имота едно до друго, ами аз ще се освобода от колата си, за да направя опит да запазя имота, а ако не мога да запазя имота, ще се освободя от имота в крайна сметка и пак ще си взема някаква кола. В смисъл, по-лесно се купуват автомобили, отколкото имоти. Така че да, аз съм крайно консервативен. Поглеждаме към а, другите две инвестиции. Фиксен флип и бърз стратегията. Там какъв е вариант Б? Айде, при бърз стратегията вариант Б е да продаваш имоти. Защото там а, ти вече имаш да речем няколко ипотеки. Обаче според тебе там какъв може да бъде вариант Б в бърз стратегията? Освен да продадеш имоти. Да. Защото ти вече си го. Рентно и така нататък. Или вариант ли е да продадеш един от имотите, който не е обременен с ипотека, за да погасиш част от кредитите, обаче ти пак оставаш с един доход по-малко и пак намаляваш размера на кредита. Тоест, и спада ти задължението, обаче спада и прихода. Защото не е в бърз стратегията, те са като скачени съдове. Mm -hmm. Там идеята е да имаш а, винаги поне един доход повече, отколкото разходите. Да. Yeah. Да. И ти ако продадеш един от имотите, погасяш част от ипотеката. Тук вече въпроса за бърз стратегията по-скоро е кога си придобил имотите. Защото ако гледаме днеска да го купиш и днеска да го продадеш, разлика няма да има. Обаче ако аз съм започнал да практикувам бърз стратегията, да речем 2020 година, и съм купил 5 имота, от които три имат ипотека, и днеска, 24-та година, аз продам един имот, аз дали ще погася равно количество кредит с цената на този имот или ще погася по-голямо количество кредит, отколкото бих могъл да погася към 2020 -та? Сложен, сложен, въпрос, не? сложен въпрос. При всички положения, към 2020 цената на имота е била много по-ниска. Да. И към 2024 година с по-високата цена, която имам от един имот, аз ще погася по-голямо количество, по количество кредит. Което означава, че ще ми спадне дохода. Да, обаче задължението ще спадне по-осезаемо. Тоест тук за вариант B трябва да мислим доста в кой етап сме влезли и в кой етап излизаме. Давам 2020-та за пример, защото 2020 цените бяха наполовина на това, което са в момента. Ти можеш да си купиш двустайка на 100 000 евро. В момента една двустайка е 180 000 евро. Ако аз съм теглил кредит 90 000 евро тогава, а в момента продавам мота на 180, аз ще погася доста повече кредит, отколкото бих погасил тогава. Ако разиграме сценария, пазара върви надолу. Еми, ако от 180 спадне на 150, аз им 90 кредит, Пак съм от печелившата страна, разбираш. А ако си го приобил на 100, в момента пазарната цена му 80. Е, тогава продавам всички имоти. Да. да. Това, а е, а това, е на, на, това е хубавото на бърз стратегията. Нали? Че, да речем, продаваш всички имоти. Или ако е в този вариант, в, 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 в който имаш два имота, буфер, винаги ти остава да. един, който е. Да. да. Това е якото на буферния имот. Да. Че ти създава този план Б, който така ти обичаш да имаш. Бърз стратегията, и... бърз стратегията тя е много висока топка. В смисъл, mm. поне, поне, в моите очи, аз познавам малко хора, които я практикуват, обаче им се възхищавам искрен. А това, това, е моята мечта някой ден да почна да се занимавам с тази стратегия. При фиксен флип стратегията, какъв е вариант Б? Аз никога не съм бил по вариант Б честно да ти кажа. Знам, че трябва да съществува един бекъв вариант, ако нещата се объркат. Просто в моята глава те никой не се объркват. И, и, винаги са право в целта. Ще излезеш, от този разговор по-обогатен от гледна точка на това, че аз, примерно, като да. ти си влязал в, в, лесен пазар. Имам предвид, пазара е бил стабилен, вървява е само нагоре, аз влязах в една идея по-труден пазар и винаги съм мислил за, за вариант Б. И примерно при мен е за фиксен флип, варианта за, за вариант Б за инвестиция. Коя е, е целта? Купувам, ремонтирам, продавам спечалба. Да, обаче, нещо се обърква и не мога да продавам спечалба. Вариант Б, в който задържам имота е, да имам възможност да го пусна под найем. Нали така? Mm -hmm. Какъв е обаче недостатъка на вариант Б в този тип инвестиция, според тебе? Че. Ти си придобил имота. По принцип, сещам се за плюсове, тъй като си придобил имота ремонтиран. Ти си много позитивен сега. човек. Аз съм адски позитивен. И, и ми е много трудно понякога да намирам минусите и нещата. План Б, то обърква се всичко. Нали? Затова ми е малко. Ако се чуеш, кой може да се обърка, звънни ми. Ти си човек, който на решенията намира проблеми. Аз имам проблем с всяко решение. Така че ще се получи от теб и нали, това, което ще ми кажеш. А, лично според мен е, недостатъка на вариант Б при фиксен флип стратегията да пуснем имота под найем е това, че а, обзавеждането, в което ние сме инвестирали пари, вече няма да може да го проверим като чисто ново. Тоест, аз днеска ремонтирам имота, пускам го в перфектно състояние, ти си първия ползвател и ти купуваш нещо чисто ново. Аз след една година не мога да го продам като чисто ново. Тоест, ако прибягна до вариант Б, аз трябва да съм наясно, че цената, която ще взема на имота след една година, най-вероятно ще е по низка спрямо цената, която мога да му взема в момента, именно заради щитите, които е нанесъл на имателя. И наемните вноски, които съм взел за тази една година, най-вероятно няма да компенсират разликата между двете цени. Тоест, упърли до вариант бе в фиксен флип стратегията, аз бих предпочел да използвам вариант B 7, 8, 10 години. Т.е. да държа имота 10 години, за да мога да взема максимума от ремонта, който съм направил и след това да го направя нов ремонт и тогава да го продам. Защото вече за 10 години аз съм взел доста найеме. И цената на имота ще се е повишила доста. Тя се движи с инфлацията. Обаче това ще ми е позволило да съм стопил и част от кредита и като да реализирам по-голяма печалба после на, изхода на сделката. Тук е голямия плюс, че ти се пак с тази придобивна цена, която си взел в този имот за флип, ремонта, който си сложил и си заложил във всичко това, в крайна сметка ти дава един доста добър процент възвръщаемост на годишна база. Ако се замислиш и ако си направил правилният избор за имот за флип. Ако си влязал в правилния етап. Да. Примерно, представи си, купуваш имота на разрешително застроеж, на схемата 20-80. с 20%, 80% на акт 16. Не дължиш никакви пари. И почваш си, почваш си тази инвестиция, ти си изчакваш двете години. Както каза, ти строителя почнал на 1200, минава е през 1500, продава на 1800. Ти вече си спечелил 600 евро от чакане. Добавяш се това ремонта печелиш още 250 евро на квадрат. Ти си на 850 евро печалба и тук вече си го пускаш под найем, държиш го 10 години и след 10 години издържаш от инвестицията с много по-голяма печалба. Така че вариант Б в Fix and Flip стратегията е да имаш възможността да си позволиш да задържиш този имот. Тоест ти да си окей okay с кредита. Добре, минахме през вариант Б. През всички положения може да мислям доста над вариант Б. Както както казахме малко по-рано, аз винаги обичам да планирам вариант Б и ако нямам вариант Б, значи не съм готов за самата инвестиция. Тоест, а, ти като отиваш да плуваш, се взимаш сак, чехли, сухо бельо, хавлия, очила, отиваш, плуваш, обличаш се и се тръгваш. Ако някой от компонентите ти го няма, може ли да направиш ефективно плуване? Наречем, без очила. Може ли да направиш, примерно, да речем, 5 км плуване, ако нямаш очила и да, да се чувстваш прекрасно от цялото изживяване? Със сигурност няма да е комфортно. Именно. Което е важно при инвестицията. Това да е. Точно. Това е и варианта, да, да ти липсва вариант Б в самата инвестиция. Лично за мен е се научи да плувам 5 км без очила. Мога да го направя, обаче няма да ми е много окей. Okay. И. Да. Коя според теб е най-добрата инвестиция? пак ще тръгнем. Тази, в която се чувстваш комфортно, тази, в която рискът ти е премерен, не си ялчен и си добре информиран и запознат на къде отиваш. За мен това е най-правилната инвестиция. Тоест най-правната инвестиция не е да кажем нещо конкретно, което в момента е модерно, защото в момента фиксен флип е много модерна, защото носи добра доходност и в същото време има много добра ниша за нея, поради простата причина, че няма завършени имоти, които да удовлетворяват нуждите на купувачите. Да, няма нещо, което да кажем, лау, това е най-якото, правете го, само това ще забогатеете пак си отива според профила на човек и според това каква цел гони и какво иска да постига. Тоест може да кажем, че тя трябва да, да покрива целите ни и в същото време да отговаря на възможностите ни. Да. Супер. А, коя инвестиция е лошата? Автоматично отговора обратното на това, което казахме ли? Смятам, че най-резонно е да се каже точно това. Обратното на него. Мисъл, Чисто ако си неинформиран в това, в което влизаш. Ако това е хубаво да го добавим, ако нямаш план Б. Пак не е ОК. Okay, защото възникват такива неща. Там вече риск менеджмента трябва да сложим на маса. Тоест да. .е. склонността на, на човека да управлява рискове. Защото давам ти пример. За мен вариант Б примерно при инвестицията в която купуваме имот да го дадем под найем, е да имаме примерно буфери, които да ни позволят по дълъг период с а, намалени или без доходи. Обаче, ако ти имаш месечен доход, да речем, пак ползваме 150 хиляди евро като цифра за двустанен имот, който има 900 лева заемна вноска, ти имаш а, 20 хиляди лева заплата, имаш собствено жилище, което изплащаш с 2500 лева на месец. Ако имаш 20 хиляди лева заплата, доколко би те притеснила 900 лева вноска на месец? Не би те притеснила. Не би трябвало въобще. И в това положение ти може да си позволиш и да го нямаш вариант Б. Тоест, вариант Б е добре да го сложим на масата и да го разглеждаме спрямо доходите, които имаме, спрямо умението си да управляваме парите си и спрямо способността ни и количеството риск, който може да менажираме. Защото то, то това е. Вариант Б, ти имаш вариант Б, ако се съмняваш, че можеш да управляваш рисковете, които носи със себе с тази инвестиция. И, и от тази на точка за мен, знаеш коя е лошата инвестиция? Инвестицията, която е водена от алчност. Тоест, ти влизаш, теглиш потребителски кредит, влизаш на акт на разрешено за и излизаш да. на акт 14. Нещо, което, което, го правиш воден от алчност, сега ще спечеля много пари, примерно за кратък период от време, без да добавям стоеност и така нататък. За мен това е лоша инвестиция. Обаче не казвам, че примерно е невъзможно. Просто не в категорията лоша, т.е. там имаш повече възможности да изгубиш парите си. Хубаво е, нали, ако алчността ще те води в инвестицията, да си много добре информиран къде отиваш. Ако ще трябва да, ако ще заложиш изцяло научност, което нали, никога не съветвам хората да залагат научност, аз не съм научен, но мраза хора, които целят максимум, ако може да, да вземат над-над максимума, обаче поне бъди информиран. Ако ще залагаш и ще влизаш в големи рискови инвестиции и ще ученееш за големи печалби, поне си информира и много добре какво ще правиш и ако ще влизаш в такава инвестиция, заложи пари, които си ОК okay да загубиш. Това е като да ги даваш назаем. Мисля, тия пари, дадеш ги на някой човек назаем, повече си ги прежили. Мисля, реши си живота, че мога да бъде без тях. Аз имам приятели, които смятат, че инвестицията трябва да бъде само с лични средства. И имам приятели, които смятат, че инвестицията е окей okay да бъде и с земни средства. Тоест, които смятат, че трябва да бъде с лични средства, смятат, че не е окей okay да се инвестира с земни средства. Има много такива, които смятат, че да се инвестира с заемни средства. Според тебя има ли универсална истина? Има много консервативно мислене в това, че кредита, този финансов лост е нещо негативно и че хората, които използват това, едва ли не, ам, не трябва да могат да спят вечер, защото те са длъжници на банката, а банката може да им вземе всичко. А за мен са пълни глупости. Това е един прекрасен инструмент, който е създаден и много богати хора оперират с него и правят купища пари само единствено от кредитни лостове. И не смятам, че е лошо да използваш кредитни лостове и да, да оперираш с тях. Напротив, чудесно е. И да, по е да имаш парите в джоба, да отиваш и да си правиш флипове и да инвестираш много строителство и да оправиш всичко от джобчето тук. Но ако го нямаш, пък какво правиш? трябва да седиш и да гледаш как всичко стане правят пари и ти да им се възхищаваш. И не, защо не се задействаш с това нещо. И да, има умереното това, което говорихме, примерно да бъде 50% кешово от те, 50% кешово от банката. Нали? По-разумно е, отколкото директно да влизаш с потребителски потечен, да слагаш главата в турбата и каквото стане, стане. Добре, много добре казваме 50%, защото ние преди малко разгледахме за покупката с цяло даване под найем 25% от нас, обаче не сметахме парите, които са необходими за да ремонтираме имота. Еми, тук говорим поне за 50%. Именно. И тъй като в момента минавам през такъв основен ремонт и той е основен основен ремонт и с цяло всичко, еми, тези неща, които се залагат, ние като брокери, някои от брокерите съм чувал, че говорят, около 250 евро ти трябва да си направиш апартамент и го заведеш, това са пълни глупости. Ако един апартамент за изцяло основен ремонт за изкъртване на всичко, еми аз 68 квадрата, чисто цената от много преференциални условия на мои близки, познати майстори, ам, дизайнери, хамали и всичко нали, съвкупността от тази дейност, -да. еми аз ще платя не повече от, не повече от 40 000 евро. За 70 квадрата на пълно обзавен апартамент. В смисъл изцяло обзавен от край до край. С сменени LVK инсталации, сменени дограми. От, от, от до, изцяло. Тук си говорим за близо 600 евро на квадрат. Да. Правя си го за лично ползване. Не да. слагам, не, не, залагам на най-луксозните материали. С обзавеждане. С обзавеждане. Да. Е цена. Слагаме един среден, приличен клас на материали. Който е окей. Okay. Да. Добре. Въпрос. Може ли да сметнем за лоша инвестиция тая инвестиция, която правим без предварителна подготовка? Защото нали, целта на днешния епизод е хората, които гледат, да могат да се направят някаква предварителна подготовка. То, тоест да сложат точките на масата, които коментирахме, да се преминат през тях самички, да се отговорят честно на отговорите. Може ли да е лоша една инвестиция, ако ти не си го направил всичко това нещо, а просто скочиш в инвестицията? Хората действат много емоционално и това го наблюдавам, тъй като съм брокер и продавам имоти и на тях им трябва много малка изкара да се запалят и да се закачат, че това могат от даден тип дейност да изкарат много пари. Обаче идва едно нещо, което ти каза информираност. Те могат, не живеем в такъв свят, че ти можеш да почерпиш информация от всякъде. Може да седнеш с мен, може да седнеш с теб да обсъдите инвестицията, да поговорите на една нормална, обикновена консултация, да дори да трябва да платиш 100 лева за тази консултация. Нали? 100 лева на базата на 100 000 евро инвестиции, която си готов да поемеш, са нищо пари. И не разбирам защо хората не сядат и не търсят информацията преди да вземат някакви такива решения. Виждам хора, които идват и ми се доверяват. Нали, Ето, че имам доста добри селс умения и карам хората да ми се доверяват, но пък те идват и директно са готови да извадат парите и да ми повярват веднага за някаква инвестиция струваща на 100 000 евро. За мен това също не е много окей, тъй като те влизат неинформирани при мен. Аз не злоупотребявам с тяхната неинформираност, напротив давам им доста стойност и информация така, как трябва да случат нещата, от кое да се пазят и какво да направят. Много важно нещо, което правя, наистина да ги информирам, преди да ги бутна да вземат каквото и да било решение. И тук е разковничето, това човек от да те подхлъзне или да ти информира да те даде истинския съвет, дори той да означава да те откаже от тази инвестиция. Търговските умения, които имаме, а, ни помагат да създаваме доверие в хората около нас, което ни позволява да им даваме решения, в които те могат да се преместят евентуално парите. Това е нещо обаче, което го имат и огромна част от брокерите, които са некоректни и са на пазара с корисна цел. Тоест, те гледат твоята комисионна, а не гледат как да ти разрешат проблема. Защото аз като продавам на някой мото или като си купувам мото с мен, или... аз винаги си мисля, примерно, ти ако си купува мото с мен, извън звънеш 5 години, ме накараш да го продавам, аз дали ще мога да го продавам, как ще мога да го продавам. Тоест, аз мисля как ще продавам мото, докато го купуваш. И, така се води инвестицията. Обаче много колеги си мислят как ще похарчат комисионната, която взимат от тебе. И а, в това отношение, това, което казваш за информацията, наистина е много важно, защото търговските умения не е толкова трудно да ги предобиеш и хората, които будят доверие в хората около себе си, не е задължително да бъдат добронамерени. В смисъл в този случай да речем имат късмет, обаче в 8 от 10 случая по-скоро ще имат късмета му от лошия. Това, което казваш много важно е хора, които им решават проблемите. Запомням съм едно от най-яките неща от тебе. Наистина, ние сме хора, които решаваме проблеми. И тук, в този един час, час и нещо, може би вече минава, нямам представа, ние говорим за купища проблеми. Да. Ние сме хора, А ние минаваме които... повърхностно, не влизаме да Точно, точно. Мисля, доста повърхност. Аз имам, може би да говоря по тия теми още по 15-20 минути отгоре, нали, ако тръгнем да ги задам, Да влезем да Да. ние решаваме проблеми. Ние за всичките тези изминали неща имаме решение на проблемите. Ние можем да намерим кредите консултант Ние можем да намерим счетоводител който да води сметките. Ние можем да намерим добри хамали, добри Майсторе. майстори добри Uh, маркетингови uh, стратегии, реклами за продажа на имоти. И ние можем да намерим по няколко от тях. Точно така. Ние имаме портфолио от решения, които са вече изпробване. Защото uh -huh. ако обикновения човек ремонтира един имот в годината, през нас минават стотици хора, които са ремонтирали имоти. И примерно аз днес се срещам с теб ти са ми клиент, и ми казваш, аз имам и много добри майстори, които ползвах за ремонта в къщи. Аз си казвам, може да ми дадеш не е нужно да сме работили дори заедно, за да извлека стоеност от теб. И аз, понеже работата ми е така, както казваш ти, гравитира около решенията на проблеми. Може ли само да обобщя през какви точки сме минали, за да може зрителите, които гледат, ако планират да, да изпълнят плана, да минат през този план. Какви умения имам да печеля пари? Колко съм ценен на пазара на труда? Тоест, колко лесно бих се намерил работа обратно? Какви са уменията ми да управлявам парите, които печеля? Определил ли съм крайната цел, която желая да постигна? Възможни варианти за крайна цел. Какви средства ще инвестирам? Личен и капитал. Какви са всички компоненти на инвестицията, която, която планирам? Необходими участници, необходимо време, необходими умения. Какви са възможните рискове в инвестицията? Вариант Б. Какво ще правя, ако вариант А не сработи? Коя е инвестицията с най-голяма доходност? коя е най-добрата инвестиция и коя е най-лошата инвестиция. Това са основните неща, през които преминахме. Тоест, ако един човек реши да влиза в една инвестиция, седне вечерта и се заде всички тия въпроси на себе си, а именно за средства си, за целите си, за уменията си, за това, което... Примерно, защото ти сядаш и примерно имаш уменията да... Ти си дизайнер, наречем, И ти ще си направиш дизайна на апартамента и така нататък. Тоест, сега разгръщаме портфолиото от 10 човека, които не трябват и да речем, ние 3 от нещата ги имаме. За другите 7 имаме ли решение? Според те, преминавайки през тия процеси и търсейки най-доброто решение и информация на тия въпроси, един човек ще бъде ли по-подготвен, влизайки в света на инвестициите? Знайки отговорите на тези въпроси, той със сигурност ще бъде на 80% по-информиран и ще влезе адекватно в някоя инвестиция. Защото смятам, че много от хората действат по-импулсивно, виждат от който им се струва на добра цена и отиват и го купуват. И след това почват да мислят за всички тези неща, които са ремонти, дейности, всичко, което го изговорихме, това целите и така нататък, всичко останало. А не правят обратен ред на нещата. Първо да проверят, да си изяснат въпросите, и след това да го действат това нещо. Все пак, нашата цел не е да им даваме решение на, на хората, които не гледат. Нашата цел е да ги накараме да създадат въпросите, които ще ги доведат до отговорите, които ще им помогнат да реализират добра инвестиция. Така е, това е като да отидеш при някакъв психолог. Той не, ти, той не идва заедно с теб да ти решава проблемите. Той ти казва къде са ти проблемите и как да ги решиш. Оттам така да. вече up to you да, да свършиш нещата. Да. Смяташ ли, че има нещо, с което може да допълним към тия неща, преди да сложим края на разговора? А, да допълним, че хубаво е хората да, да изличат максимума от хората срещу тях. Говорим по-конкретно, когато някой им се обади в името на, на, брокер, на дизайнер, на който да било с цел консултация защо хората не отидат и не откраднат от този опит, който им се предлага. При мен, ако някой човек дойде на среща, ще попие супер много знания. Дори и само да го направи с цел да, да ме експлуатира и да вземе знанията от мен, е В смисъл, поздравления, нали? Доста находчив подход и нещо, което ще му свърши работа в бъдеще. Хората да използват всеки един възможен лост за добиване на информация. А смяташ ли, смяташ ли, че е добре да се консултират с повече от един професионалист, Тоест, да сложим на масата примерно 4-5 брокера, 4-5 дизайнера, защото ние решаваме, че ще инвестираме в имоти. Тук си говорим за една доста сложна, смисъл доста тежка като финанси и инвестиция. Дори и с малкото лични средства, инвестициите, които изискват най-малко средства от нас, те пак са доста пари. Добре ли преди да започнем да... Тоест, аз срещам с тебе. Звучиш ми убедителен. Харесва ми това, което казваш. Добре ли да сверя информацията, която ми казваш, поне с още няколко човека и да речем между тях да си избера с кой да работя? Или, ако някой не се струва надежден, да си бачкаме с него. Вие ги давам възможност на моите клиенти. Да, ще им казвам, ако това, което съм ти казал до момента, не ти се струва окей okay? или мислиш, че с нещо, ще намериш по-добро от това, което аз ти предлагам, от ти срещни се с още хора, поговори с тях, виж дали имат капацитета на моите възможности и знания, виж дали те могат да свършат по-добре работа, отколкото аз, и нали, тогава вземи решението. Ако говорим нали, за започване на работа с някой, ако говорим чисто информативно, да, колкото повече, толкова повече. Отиди открадни откръдни от пет брокера информацията, която ти е нужна, и в крайна сметка, ако възнамеряваш, че сам можеш да се справиш и няма да сбъркаш никъде и да изгубиш пари или нерви и време, които са ти ценни, давай сам. Окей, okay. щом смятате, че аз ти нужен, аз не задължавам никой да работи с мен. Никога не съм бил на всяка цена. Колкото повече си на всяка цена, толкова повече отблъскваш хората от среща, защото то това се усеща. Така че да, аз съм окей, okay. хората да взимат повече информация от други източници. А смяташ ли, че най-прекият път да влезеш в света на инвестициите в имоти е да станеш посредник? Да. Просто да видиш процеса отвътре. Това е едно от най-важните неща. Първо да ти пари на твоя задник, да минеш през тези всичките процеси и след това да можеш да получиш другите хора. Защото при мен много хубаво се стекоха обстоятелствата, защото. Аз успях да купя, да продам им от. Влязох в редици инвестиции от моята страна на нещата. Видях как се случват в дълбочина с документи, с рискове, с срокове, изцяло от до. Паре ми и на мен под газа, защото знам, че трябва да излизам от инвестиции, трябва да влизам пак. Видял съм същината на самия процес, което ме е получило да влизам в обувките на хората от среща. Нали, чисто от към. Усещане. От към усещане, да. Иначе, да, това е най-прекия начин да влезеш в, в, в света на имотите и инвестициите. И най-информирания. Запазвам си правото да те поканя да коментираме и друга тема. С се за мен е много интересен разговор. Много се радвам. Ако а, сте останали до края и планирате инвестиция в имоти, на ваше място бих намерил да се консултирам с някой. Не е нужно да сме аз или Велизар просто някой, който има достатъчно опит да ви помогне да свирите часовника. И ако имате чувството, че ще изпуснете момента да направите най-добрата инвестиция днес, не се притеснявайте. Утре, в други ден, след месец, след една година отново ще има добри възможности за инвестиция. Ако изпитвате някакво такова тягостно усещане, лично според мен не сте достатъчно зрели да започнете да инвестирате. До следващия епизод!